Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в следващият епизод на House Flipper. Преди да започнем с днешното правене на градини, не забравяйте, че ако искате още една тази игра, пръснете лайк бутона и се абонирайте, като си включите и камбанката, за да ме следите всеки ден. А сега, нека видим кое сметище трябва да оправим. Какво ще кажете за ето това? Наистина е доста ефтино, но погледнете само колко е голям двора. Купуваме и да видим колко пари ще изкараме от него. Мамо! Ужас! Имаме наистина много буклук, който трябва да бъде премахнат. Аз преди като казах сметище се базиках. Вай! Ужас! Добре. Давайте да почистим по-бързо, защото е мазало. Боже! Какво е това? Не! Разкарай се от тук! Ужас! Не мога да повярвам, че изчистих толкова голям двор. Ах, направо прекапах. Знаете ли, че намерих трева в магазина? Я да видим. Уоу! Това е толкова яко. Мале! Ако трябва да си играя така за цялото... Олеле! Има по-голямо, което струва 7 долара. Ай, колко бавно се търкаля. Аз си мисля, че тревата и сама ще си покара. Защото ето това май го нямаше. И виждате как леко започва да зеленясва насам. Затова ще го оставя за момента така. Пък ще видим до края на клипа дали изобщо ще порасне нещо. А сега да се вземем с обработката на ето този ъгъл. Смятам да използвам ето такива плочки. Защо ли? Ами, след малко ще разберете. Добре хора, нека видим дали върху това ще се съберат всички неща, които искам да сложа. Става дума за фитнес уреди. Да видя колко ще успея да наблъскам на това малко пространство. Всъщност идеята е да не са наблъскани и поради тази причина ще трябва да разширя още доста. Ами, не мога да повярвам. За 42 минути успях да окуся и да изчиста бокуците и да наредя тези плочки. Право не ми се живее вече. Ще добавя лостове ето тук, после успоредка и накрая вертикална стълба, завършваща с лост. А тук отзад можем да сложим още нещо. Като например ето това. Бум! Еми, мисля, че стана доста яка тази фитнес зона и тук има достатъчно пространство, така че хората да си тренират спокойно. Ох, не мога да поставям плочки където има дървета, това е кофти! Така, ето че и тази част е завършена. Тук обаче ще сложим малко по-интересни и готини неща. Подът исках да бъде кремав, но тези плочки ги имаше само в оранжево. Това за нас обаче не е проблем. Този чадър сега ще го поставя ето тук. Отстрани до него поставям едно ето такова. Сега ще ни трябва хубава масичка и диванче. Мисля, че ето това е перфектното. Добре, поставим го тук. Тук малко не е покрито от чадъра, но няма проблем. Всъщност мога да го дръпна малко натясно. Ето така, вече е по-добре. Ще поставя и същото столче от тази страна. И остана само да изберем масата. Като аз си мисля за ето тази. Оу, стана много добра комбинация. Тук можем да добавим ето така. Три плочки и накрая да завършим с една скаричка. Това нещо, ако го поставя, дали може да се отваря? Искам да проверя. Да, окей, страхотно. Всъщност, поради дърветата няма да мога да преместя пътеката, което значи, че ще трябва да отиде още по-натам и да направя още малко продължение на пътеката. Колкото до оградата... Ето така. Слагаме го и сега да си довършим оградата до края. Това го правя, защото в предната част на двора ще има куче, което не искам да има достъп до задния двор.
Опа, тук накрая имаме малък проблем. За много мъничко не ми стига. Окей, аз обаче веднага измислих как ще го направя и една идея малко изкривих оградата нататък. Едва ли някой ще забележи точно последната ограда, пък и какво толкова? Сега трябва да направим и ограда ето тук. Като предлагам от тази страна да използвам по-мъничките. Ето така, едно. И сега пък ми трябва повече. Окей, ако сложа една голяма, не, има пространство. Ами ще се наложи от тази страна да я врътна по същия начин. Ето така. Какво ще кажете за ето тази кучешка къщичка? Изглежда доста готина. Този път вземам едни и същи купички, но две отделни. И отново трябва да поставим осветление около кучешката колиба. Ето така. Уу, колко яко стана. Да не забравим да си оправим пътеката ние, защото ни трябва. Ето така. Още мъничко. И хайде, хайде. Готово. Така като гледам обаче, ще трябва тревата да я слагам ръчно, което ще бъде отвратително. Хора! Най-накрая сме готови! Иде ми да се хвърля през терасата, защото това нещо беше отвратително. Сега, трябва да измислим къде ще поставим едно басейнче, защото тази къща е едностайна и дори няма баня. Погледнете за какво ви говоря. Има легло, маса и един стол. Басейнът трябва да го поставят далеч от дърветата, защото когато падат листа, ще цапат водата и после няма кой да се занимава да я чисти. Отново, хора, ще купим голям басейн, за да може да има място за всички. Ето така. Ето от тази страна, хора, сега ще направим нещо като детско паркче, тъй като има доста дървенца и мисля, че ще стане яко. Ще добавим един пясъчник, който ще бъде ето тук между тези дървета. Тук ще добавя люлка, само че с гума. Нека я сглобим сега. Така, и готово. Това по принцип никога не съм го харесвал, но ще го добавя, така че някой ако е прял да може да го изповръща след това. Оу! Още едно такова въртящо се, което без проблеми мога да го сложа ето тук посредата. Мале, всъщност това голямото ще го разкарам, защото е твърде голямо. И това тук ще бъде реално центърът на нашата игрална площадка. Ще добавя едно фонтанче по средата, когато идват гости да хвърлят левчета вътре, да си пожелаят нещо и аз после да си ги взема. Easy money, easy life. На мястото на фонтана мисля да сгубя едно ето такова огромно. Тези винаги са ме радвали. Дайте да го направим. Оле-ле. Дали трудно се сгубява? Нека видим. Така. Всъщност изглежда наистина лесничко. Тъй. Сега слагаме тавана. Болченце. Колко още? Две. Айде сега и тук. За да не ни падне на главата. Още. На мен ми се зави свят. Айде покрива. Така. Да го хванем и него. И петелчето на края. Това са което ме изкефи. И сме напълно готови с нашата шатричка. Или по-скоро това трябва да бъде беседка. Ще добавя няколко пейки, така че хората да идват да сядат и да си говорят. Ето така, сега и от тази страна. И сме готови. Чудно. Само да дойдеш тук, да седнеш, да си лупиш семки и после не знам някой друг да чисти. Ами хора, мисля така да оставя задния двор. Наистина няма толкова разнообразие от предмети, които мога да добавя, но мисля, че така стана доста якичко. Тъй като виждам, че тук липсва трева, не смятам да добавям, тъй като това ще бъде нещо като територия на кучето, която то ще е оттъпкало. И точно съм сложил къщичката на ръба, което го прави още по-яко. А пък за предната част на двора изобщо няма да я пипам. Така,
Къщата ще оставя мръсна и няма да я пипам отвън. Ще вляза вътре, ще оправя стаята и я продавам възможно най-бързо тая къща, защото ми дойде до гуша. Ох, пребоядисах и смених пода. Време е да обзаведем. То пък какво ли ще можем да сложим в къща от една стая? Ще поставя едно ето такова легло от тази страна. Една малка маса точно пред него. Задължително столче. Телевизор на стената, тъй като няма къде другаде да го сложа. Едно гардеробче във ъгъла. И то какво друго да сложа, свърши пространството. Мисля си за ето такова килимче тук. Защо не и един ето такъв рафт и да наредим някакви неща върху него. Ето така стаята ми харесва изключително много. Имаме си необходимите неща и нито е претъпкана, нито пък е празна. Хора, сложих малко растения, за да не бъде толкова сух двора. Също така ето тази оградка с цветя отгоре и тези двете, които са си отпреди. Нека видим за колко пари ще се оцени нашата градина. Включвам го за оценяване на английска и... ще ни повдигне 5%. А защо на еквипмента ни е 0? Нямам никаква идея. Какво? Минус 4000! Абе хора, вие балате ли се? Не. Ще вдигна цената с 5000. Аз умрях от глад заради вас. И сега чак и ям. Ще ми приемете офертата, не ме интересува. Yes! Добре, страхотно. Всъщност, май пак се оформи някаква загуба, но поне е минимална. Приемам и се умитам от тук. Ами хора, надявам се клипа да ви е харесал. Ако е така, не забравяйте да пръснете лайк бутона, да оставите по един коментар и да се абонирате за моят канал, за да ме следите всеки ден. Също така линк към всичките ми социални мрежи може да откриете долу в описанието и благодаря ви, че гледахте. Бай-бай!